Сега ще ви разкажем историята на Деница. Тя е едва на 2 години и почти целият живот е преминал в битка с агресивен тумор. Диагнозата е невробластом, а сумата, от която семейството се нуждае, е непосилните 1 милион евро. Част от парите са били събрани, но са нужни още средства, за да може битката за живота на детето да продължи. Виждаме я всеки ден как се бори с зъби и ногти и не се предава. Нямаме право и ние да се отказваме. Ще направим от невъзможното възможно за нея. Едва на 2 години и 8 месеца, а вече спечелила тежки битки. Това е Деница. Борбата за семейството обаче продължава, след като чуват думата рецидив. Лъчетерапии, таргетна орална химия и тази скъпоструваща имунотерапия, която трябва да пристигне от щатите, и като последна стъпка трансплантация на стволови клетки. Всичко започва през октомври 24-та с честа висока температура. Бяхме приети първоначално с диагноза инфекция на уриналните пътища, като разбрахме в последствие, че тази инфекция е причинена от самия тумор, понеже беше с толкова големи размери, че притискаше бъбрека. Семейството е в болница в Истанбул. Не се е прибирало от 1 година. Сумата, която е нужна, за да продължи лечението по план, е над 1 милион евро. Когато види други момиченца на улицата и вижда, че те имат косичка, сочи своята главичка и казва: аз нямам. И в момента, в който се приберем вкъщи, намира свой панталон или клин, поставя си го на главата и кичурите, които реално падат, си и представя, че това е нейната косичка. Не се отказваме да вярваме с Виолета. Това ни крепи. Знаем, че ще се справим, знаем, че ще се справи тя най-вече. Тя е много силна и с много борбен дух. Борбата продължава, но времето ги притиска все повече. Да палиме ли пак? Да. Хайде. Информация за кампанията в помощ на Деница и нейните родители е поместена на сайта ни Нова точка.